погинали час. След Herio.io Başlıyoruz. Başladım. Çok oynayayım bu oyunda ama kimi kere yazıyorum. Клещах var benim. Сега. Както виждате. О, тук има един умрял. Гръбче. Сега. Сега. Аз съм 211 на 100. Много съм много малко. Много ми трябва да отида до топ. Трябват още 1000 и няколко. 10 000 най-много. Ми трябват. Ето е най-голямата. Най-големия. Майки. И тук да забием. Да ги вземем. Опа. Хоп. Сега станахме 200. Да тръгваме към хората. Мога да го накарам да се удари там. Не искам да се хъбя от буста. Той и по-голям от мен може да ма килни, майче. Но аз това го разбрах, че когато си пощеш, може да си малка мравка да изядеш големите червичета. И така мравка може да си, за да убиеш, за да изядеш другите червичета. Така. Сега много няма да говоря този ход, защото нашите спът и аз малко така по-малко говорим. Ако ме кажете, извините. Сега, от тук за малко ще спра да говоря, защото така се разсейвам. Не можа да му офармиш. Не, няма да ми го направиш. Няма. Причини ми го. Коста на свърши късмета ли? Вчера бях на най-големите, пък днеска няма късмет. Още ще се опитам 5-6 пъти и ще спра клипа. Защото той ще е малко кратичък. В другите епизоди ще правя по-големи клипове. Само той да има оклещи. Змия ще ми прави. О, не, бягай. Избягахме, майче. Защото и не може да е супер голям. Ето може да му фарми. Той губи. Намираш си ядене. Хоп, 500 димнах. Хоп, ранг 5. Так, клак. Моля те да не умра. Видяхте ли колко голям лак съм? Това може да ме приклещи. Това трябва да бягам. Нема приклещи. Нема приклещи. Добре, ама само да не му убият. И ще е фейл, ако му убият. Да му взема едната. И така, ако пускате буст за остатъки точици, да ви го кажа, сега ще се опитам да го надхитрия. Но като гледам няма да мога, майче. Ще се опитаме. Откъде да тръгнем. Да ги събера да не останат. Так. Да тръгваме към туя. Може да е малко, може да е голям. Съзнай. Той е избягал. Ще тръгна към червения. И така, като го направите, свършене с него.
Тук няма червен лебров. Аз съм на още 130 и някакво място. Не искам да се убивам. Тежки сабра. Мерси. Оставил си малко храна. И ето още малко храна е оставил. Опа, да ги вземам. Така. Да тръгваме. Станахме 900, още малко 1000 ще станем. Ама станем 100 място майче. А сега сме 15. 115. Сега. Хоп, хоп, хоп. Да ги хванем малко. Ман. Йоман е на, както виждате, на първо място. Еф е на четвърто. На 10-то е Канин. Канин е 10-то място. Опа, започна да лагва много. Не знам закона, но както и да е. Така мога да закупим. За малко ще спра клипа, за който лагва. Добре, дами и господа, върна съм. Той няма на F3. Имах шанса, но аз го пропилях. О, точно при мен 2. Изядох ги. Опа, и тук имаш. Нечко, двойчко. Той иска да ма на F3. Няма да му се получи. Пак започна да лагва. Извинете за лага. В следващия епизод няма да става. Сигурен съм, майки. Поне за този епизод малко поне да не лагва. Събуди се най-сетне. Можех. Но тъпото нещо не ми дава. Ела, аз ще покажа. Ела ти. Добре, дами и господа, това ще е за клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте лайк. И ако искате се абонирайте за каналите и пишете долу какво искате да играя. Или да правя предизвикателство или челендж. Както и да е,